Да. Святрак болна беше. Всяка вечер ни праща с сестра ми, беше да отиваме. Обаче много хора и тя, братовчетката казва, като идвате да си молите за мене, нали, болките ми спират, нали, отеха получавам, казва, много ми е добре, елате всяка вечер. Пак взимате ли? Не, какво е да взимаме? Кафе пием. И така отивахме всяка вечер. И там, нали, от махлата много народ. Всяка вечер хора при нея. И роднини много. Идват до късно, пееме, молиме, нали, молитва правиме. На последния ден така, тя беше се умесила така, нали, беше заспала, задрямала. И аз казвам, да не се бъдем заспали, че казвам. Нали, пяхме, нали, говорихме и вече се молиме, казвам, нали, на тихо това да се молиме. И като се молихме, нали, Господи благослови, нали, запиши в книгата на живота каквото ли. И изведнъж, нали, като свърших молитвата, тя каза, аз казва, съм задрямала, заспала съм, ама казва, видях, казва, нали, Исус ти беше да ни длъжа и аз се молих с вас, казва. И аз бях на молитва, казва. И така тя, нали, прие Исус, след колко време Бог ни казва, вече ще я пребере, нали, се пребра. Обаче като почина тя вече, като умря, на смъртта сме, нали, сега бяхме, нали, говори, там на хората за спасение. Цяла вечер стои и говори там на мюсюлманите. Много с мюсюлмани. Втори ден, нали, вече ще я погребват. Отидаха, погребваха, изкъпаха на джамията и дойдаха, нали, правят курбан. Сложиха да хранят софрите там в стаята. Накрая слагат софрата, яденето. Там роднините, сядай да идеш. Казвам, аз няма да ям. Тя ни яде от такива. Само аз ще говоря, казвам, да слушате какво иска Господ да ви каже, казвам. И сега уне си ядат и тя ще говори. Аз ще ви говоря, казвам. И, нали, няколко софра, малко пълна стаята. В едната стая мъжете, едната жените. И жената на ходжата там, дето тя иска па всичко прави. Той ходжа на Варна. И казвам, обърнах се към нея. Казвам, къде и казвам. Всеки човек, казвам, редът като му идва, казвам, ние сме тук пришелци, на гости сме, казвам. Млади, стари, няма ред там, казвам. Всеки от нас ще умре. Ама казвам, пише в Инджела, казвам, че както знаем, че има Бог, нали, Господ, и така дявол има, казвам. Както има, нали, рай и ада има, казвам. Как да се спасяват душите, казвам. Казвате ли на народа? Сега тя умря, казва, къде отиде, казвам. Или някой друг ще умре, казвам, къде отиват след смъртта тези хора. Казвате ли на тях как да се спасяват, как да се покаиват на народа, на хората сега. На ходжата говоря. Тя еде, храни се. Тя се храни, ходжата. Казвам, обяснявате ли, нали, след смъртта има живот вече, или в ада, или в рая, казвам. Как да се спасяват тези хора? Не им ли казвате, казвам. И тя казва, и да каже ми, казва, те не изпълняват, казва. И казвам, казвате ли, как да се спасяват, как ще се спасяват и те да чуват, казвам. И ще се кланят, казва, ще се подмиват, ще се кланят, казва, и ще постят, казва, и така ще отиват при Бога, казва. И добре, казвам, казвате ли на народа това нещо да направят? И да казваме, няма да го правят, казвам. Колко хора, колко жени и мъже правят това нещо, казвам. Правите ли, казвам? По плът да служат. Да си мият ръцете и краката. Да. Кланяте ли се, постите ли, има ли някой? Не. И щом не правят, казвам, къде отиват тези хора, като след смъртта? В ада отиват. Значи в ада отиват, казвам. Те казват отговор. Казва, в ада отиват. Да. И там ще горят, казва, ще изплатят греховете си. Нали, колкото Бог им определи, казва, и ще излизат, казва, като си изплатят греховете там, казва. В Библията, казвам, никъде не пише това, казвам. Кой където заслужил, казвам, там ще бъде, казвам. В това пише, казвам, в Библията, имаше един богаташ, един беден човек, казвам. Бедният умря, казвам, отиде в рая. Дето служил на Бога, казвам, приел Исус за личен спасител, аз така им казвам.
И другия казвам, богатия казва, той е много богат, много жени, разкошен живот живял, казвам, нито добро знаел да направи, нищо казвам, нито милост показва. Идеал пил, казвал, само тук е живота, казвам. Той е умрял, отишъл в ада, казвам. А Бог му направил така да види Ибрахим, Аврама казвам, значи Ибрахим на турски, и вземал този бедния Лазар, а Лазар нямаше дом, казвам, от трохите на този богатажа идеше, нямаше дом, даже му близваха краката, раните, казвам, кучето. Той, казвам, изплати греховете си, покай, нали, на земята, при Исус, казвам, той е в рая, радостта на Бога. И Бог показа, казвам, да види този богатажа, казвам, от ада, нали, бедния Лазар, казвам, и то се почна богатажа да вика, отче Авраме, милост, тук съм на горещини, горе тука, милост имай, помогни ме. Изпрати този, какъв беше, Лазар, само да потапа пръста си, да ми слага в езика в устните, нали, много съм на жажда тук на горещини. И тогава Авраам му казва, Ибрахим казва, голяма е пропаст има между ада и рая, нито от ада може да идва някой за рая, нито от рая, нали, в това. Кой където отишъл? Кой където отишъл, там се остава, казва. Ти как можеш да казваш, казвам, че ще отиваш и изплати там греховете, ще гори, ще отива в ада. Грешно казваш, казвам, никъде не пише в Библията, казвам. Първата книга, казвам, това. Милостта на Бога, докато си жива на земята, казвам. След вече смъртта няма милост, няма прощение на грехове, казвам. Кой където си, нали, влязал, там си остава вечно, казвам. Не казвам, като дървата, като въглища временно да слагаш там, да гори, да изчезне. С вековето не гори, казвам, все пищи, вика, скърса за ви, казвам. Вечно ще гори, казвам. Или вечно ще живее в радостта на Бога, или вечно ще гори. И тя почна, тих, как може така? Казвам, спасението в Исуса, казвам, той стана курбан, жертва. Който приема Исус и живее вечно, който не го приема, още от тук съден за пъкъла, за огъня, казва. И почнаха жените, той си задави там, не може да казва, не може да се храни. Майка ми почна да ви го казва, представи вече, какво правиш, да ходята, и тя ще се сърди. Да се сърди, нека да се сърди. Да се сърди, един ден тя ще отиде. И почнаха и нашите родини да говорят. И аз казвам, Господи, не му остави на ходята, тя да ми изкъпва, нали, нашите имат обичай. Нали, вие като ходите да изкъпват смъртта. Тя сега, където ме вижда, аз на няколко места, така забележка, имахме това с нея. Боря, дете се така ми гледа навсякъде. Всякъде натрапва ви комар. Така е.